Продължаваме. Коя е най-добрата реклама за България? Защо световно известни имена в модата избират да представят колекциите си у нас, а родните модели печелят доверието им? Продуцентът на модната фиеста в Албена Мариана Аршева е мой гост, за да ни разкаже и за събитието тази година, и за всичко любопитно около това, и привилегиите за България около организацията. Добре дошла! Здравейте, Милена! Първо благодаря за поканата. Много е уютно във вашето студио. Много красиво. Всеки ден се старая, чистя, преподреждам. Да бъде различно. Да бъде различно и да бъде максимално комфортно. Проверявам удобно диванчето, да, укрепваме. Шегувам се. Може тук някоя възглавничка отзад да дадете. Искате ли? Да, ако дадете. Не, не в момента на мен. Ако дадете на събеседниците по принцип, ще бъдат по-изправени. Защото така се отпускаш и вече сме на вълна фиеста, море, плажове, но така нищо. Ли, така ли обгрижвате и така ли се грижите по за вашите гости? Да, за моите гости в Албена се стрема, като ми дойдат журналисти, дизайнери и гости, максимално удобства да им създам, като тези удобства са не само комфорт и нали, физически те да се чувстват добре. Но и да са нахранени, журналистите това е обичат ръка, много не, да. Храната, никой не поставя нали, условия, там е перфектна, но в същото време емоция. Аз им давам, зареждам ги с емоция, ето ги записите, да, за цялото лято. Те показват сега колекцията на Жан-Люк Амслер, ние започнахме отзад напред, но нищо. Това е колекцията на френския дизайнер, по-скоро той е със швейцарски произход, който показва всяка година колекциите си в Лувъра. Mm-hmm. И веднага в Лувъра той дойде в България Фалбе и показа в Албена своята колекция. Нещо, което е нечувано. Как го излагахте? Ами аз го познавам много отдавна. Не се е налагало да го лъжа. Много отдавна вземам от него интервюта, когато отида в Париж. Той вижда моят траен интерес към модата, към традициите, към нещата, към стила, въобще към световната мода. Нали? Не е специално мода на французойката, мода на да, швейцарката или на българката. И много пъти съм си говорила и му казвам: Жан-Люк, ние сме уникална страна, много красива. Българите са много хора, които имат нюх към модата, към стила. Защо не дойдеш да покажеш твоята колекция? И след толкова нали, години и толкова срещи с него, той се съгласи, показа своята невероятна колекция. Ето, това са манекенките Бояна, а те се скриха в момента, и Крис Пасева, които ги харесаха и ги избраха дори да показват дефилеи в Париж. Не знам след това нали, какво ще се случи. Нашите модели. Наши модели, да, харесаха нашите модели. И те казаха, в Париж си нямат хубави модели, нашите сега. Париж са от цял свят. Събрани красиви девойки от цял свят. Просто те отговарят на техни условия. Да. Изисквания поставят 100, 175 см. А ето това е Винету. Много бързо се сменят кадрите. Това е Винету. А ето това са Максимус, които всяка година участват. Тук е Винету. Но нека да започна да разкажа за нашата фиеста. Добре. Всяка година модната фиеста започва с някакво шоу, което шоу е свързано с определено събитие или герой. Посрещали сме Винету, Сандокан, Черната перла. Ама какви ли не приказни морски от къде герои? Откъде идват идеите? Ваши ли са? Ами повечето са мои, да. Но, примерно, имаме и екип, имаме и други хора, с които обменяме информация, да, както и световната мода. Нали, има и една световна индустрия, която индустрия казва всяка година кой е и водещия цвят. Понякога и според един водещ цвят сме определили събитието преди години. Ако си спомняте, бяха египетските мотиви. Тогава пък посрещахме тържествено Клеопатра. За роклята на Клеопатра специално тогавашната египетска посланничка ми донесе от Египет автентична рокля, естествено реплика, копия, да, на Клеопатра. И самата Клеопатра беше Мартина от тогавашната група Ice Cream, нали, певицата да, Мартина Иванова. И я посрещнахме тържествено като Клеопатра. Просто шоуто е пълно, максимално от всякъде. Наистина фиеста. Да, фиеста. Да, тази година ще посрещнем Джак Спаро. Джак Спаро, това е нали, едноименен герой. Вдъхновението. Който, и ни е вдъхновение, да, за начало на фиестата, който участваше във филма Карибски пирати. Казва, че Джак Спаро е един от 9-те повелители на света. Ние нямаме претенции нито да сме повелители на модата, нито нищо, нали, трябва някаква тръпка, някаква емоция да се създаде. И обикновено, ето този младеж Диан Христов, който имаше допитване във Фейсбук, избраха го за най-красивия мъж на България. Той изпълнява тези роли. Много е артистичен. От много години се занимава с дефилета, ревюта, мода. Участва в много телевизионни клипове. Та тази година той ще бъде Джак Спаро, който ще излезе. Ние тържествено ще го посрещнем. Ще има пресконференция с журналисти, дизайнери и гости, като ще обявим всеки ден какво се случва, какво се получава. Обикновено сутрин са ни дефилетата на бельо, бански, аксесуари на най-различни места в комплекс Албена. На плажа, пред
виждат атрактивни басейни. Имаме и в горната част на Албена, защото Албена, предполагам, знаете, не е само плаж и море. Има страхотно красиви хотели, които са в горната, по-планинската част на Албена. А вечерта дефилета да са ни на елегантни облекла. Тържествено завършваме в Вариете театъра. Като предното дефиле, което вие показахте, беше на Жан-Люк Амслер. Наши гости, освен Жан-Люк Амслер, световни имена, познати имена, това са Салватора Коаколо, Денис Мирнов. И всеки, който дойде, казва невероятна страна. Такава страна, те са посещавали, нали, много страни, такава страна трябва да се гордее със своите дадености, забележителности, с хората. Ние сме европейски тип хора, много красиви на външен вид са и българката, и българина. Това не е нещо ново, което аз го казвам. И тук идва въпроса за рекламата, която ние можем да си направим. Един Жан-Люк Амслер. Там навсякъде е казал, че си изпраща след това веднага колекцията в България. Ами ето е такива малки наглед неща. Идва една колекция. Могат да се използват. Аз изпращам навсякъде по медиите информация, но ако има един по-широк отглас за събитието, какво по-добро за рекламата на България? Говорила съм дори с Пако Рабан, с Валентино съм говорила. Да дойдат тук в нашата страна, да си покажат колекциите, но те имат много по-големи екипи от екипите на Жан-Люк Амслер. Yeah. И това е свързано с много повече и финансови, и рекламни, и всякакви други възможности. Но аз имам това желание. Имам, защото каква по-хубава реклама на страната от едно положително изказване, такова световно име, което го познават, нали, абсолютно всички, целият свят. Тук искам да ви кажа и една новина, която предполагам, че само вие не знаете. Не, защото с вас лично не се познаваме. Да. Вие не сте от нашия, от модния бранш. Макар, че аз се занимавам не само с мода, занимавам се и с всякакви други видове пиари. Първата фиеста, когато направих, първата модна фиеста в Албена, аз след това заминах за седмица на модата, за да снимам различни имена, различни дизайнери. И бях в една дълга кореспонденция с президента на френския фешън канал Мишел Адам. Така. Отидохме му на гости, при което ние с мъжа ми, нали, говорим на руски и английски. Мъжа ми знае повече езици. Но когато разбрахме, че той е полски евреин, Мишел Адам, собственика на FTV, мъжа ми знае чудесно и полски. Като започна на полски, този човек, ето ти успяваш да го предразположиш. Вие сте го спечелили. Спечелихме го точно така за нашата кауза. Излъчи първата ми модна фиеста по френския фешен канал, без да ми поиска абсолютно никакви средства. Ето, значи, идеята ми е да се търсят всякакви такива алтернативни начини за реклама на нашата страна. Билото, примерно, чрез събитието, с моето събитие или други събития. Има най-различни видове фестивали, които показват страната, родината от различна гледна точка. Тук можем да споменем алтернативния туризъм. Идват чужденците в България. Какво искат да видят, освен хубавите гори, планини, морето? Те искат, примерно, да видят как се прави киселото мляко. По какъв начин тази бактерия се вкарва в това мляко и то е невероятно. Как се прави, примерно, виното? Защото вие знаете, че развитието на винения туризъм е едно от основните видове туризъм във Франция, в Южна Франция. Ходят и ги водят във всякакви такива големи фирми, където има големите бъчви с вино. Нали? Туристите, аз също съм ходила, показват ти дегустация, опитваш това вино, това вино, водят ти на лозята и най-накрая ти си купуваш. Купуваш си и по този начин връщаш се в България, почваш да го търсиш този вид вино в магазините. По този начин ти имаш някаква носталгия към Франция, към това, което си преживял и постоянно си напомниш за това, което си преживял. Споменах ви за винения туризъм, за киселото мляко. Имаме уникални занаяти, примерно такачеството. Чужденците, като идват, можем да им направим, сигурно им се правят турове в различни такива наши райони, които произвеждат, запознати са жените с такачеството, примерно с нашите килими, с нашите престилки от това време. Всичко това може по някакъв начин да говори на чужденеца, да го предразположи и да го накара да се върне отново в България. А не като дойдат, аз не казвам, че това го има като случай, примерно идват тук чужденците и ние да искаме скъпо, примерно, да им предложим нещо много скъпо, както обикновено. Нещо ефтино да им го предложим. Не ефтино, нещо скъпо. Те да дадат примерно една голяма сума пари и примерно да си тръгнат не с огорчение, но да сметнат, че тези многото пари, които те са оставили някъде,
са можели с по-малко средства да инвестират, но те да получат повече като емоция. Затова трябва да направим така, че който идва в нашата страна да остане доволен и да се върне отново. Тук искам да ви кажа една моя лична идея, която съм е проверила толкова години на модната фиеста в Албена, която правя всяка година. Опитвам се да спечеля децата, защото имаме и колекции за деца. Тия дечица, малки, имали сме даже и 9-месечно бебе, макар че те нямат и много спомен от фиестата, но тези деца, които са 3-4 годишни и по-големи, като дойдат и като участват една година, защото имаме дефилета по Бански, с очила дефилират, дечицата са с толкова хубави очаквания, че идват и следващата и карат майките и бащите им да направят какво ли не, че да дойдат и следващата, и следващата, и последващата. Имам пример до едно момченце манекен, Никола се казва. От една годинка, откак е било, вече е голямо, 5-6 клас, всяка година родителите така си гласат отпуските, че когато е фиестата, да могат детето да го доведат, да участва и да бъде наш манекен. Та искам да кажа, че когато спечелите децата за дадена кауза, вие сте спечелили и възрастните. Примерно Уолт Дисни в Париж. Отидохме първата година, заведохме големият писин. Страшно му хареса. На следващата година отидохме да снимаме дефилета, ревюта, но сина ми каза, не, аз ще дойда, просто така ще дойда, защото нямаш на кого да го оставим, но искам да отидем отново в Уолт Дисни. Отново отиваме в Уолт Дисни. Значи винаги, когато отиваме в Париж, ние винаги трябва да отидем. Защо в България не се направим нещо подобно, което примерно да впечатлява не само възрастните, а и децата, за да се връщат отново и отново и отново. Вие може би нещо искате да ме попитате. А, глупости! Вие отговорихте на всичко без на, на всичко. Но това са неща, които мен ме вълнуват и искам покрай моето събитие не само да направим реклама в нали, фирмите, които участват там, защото те идват да си покажат своите колекции. Имаме студенти. Студенти, които също показват свои колекции. Имаме, тази година имаме някои ученици, които са отправили запитване към вас, дай Боже, те да са повече. Да направим реклама на тези ученици в повече училища, да се разбере, че нашите дизайнери и имена не са готови завършени. Примерно, да не казвам някоя голяма модна къща, той е завършен и е в тази модна къща. Не. Таланта се култивира. Той израства още от училищната скамейка. Те от тогава започват с техните идеи. Няма по-големи идеи от детските, защото още в детството тяхното въображение не е шлифовано, не е да върви в една такава посока. Те си в тая посока и в тая, просто защото те в този момент те се лутат и имат страшно много идеи. И можем тези идеи на децата да ги използваме и да ги насочим в тяхната посока, която те искат лично да поемат. Всяко едно дете си има път, има неща, към които се стреми и неща, които биха го зареждали с енергия и с емоция. Ако тази енергия и тази емоция ние я включим в правилната посока, тогава всички ще върват напред. От кога е фиестата тази година? Фиестата тази година, както всяка година, е втората седмица на месец юни. Тази година отново сме от сряда до неделя. Първо започваме с пресконференция и след това нашите дефилета са 13, 14, 15 е вечерта, финалната вечер във Варете театъра, където тържествено ще закрием 19-та фиеста. Закриваме 19-та и веднага започваме подготовка за 20-та модна фиеста. Така че всички, които искат, могат да заповядат на плажовете, на басейните, във Варете театъра. Нямаме вход, свободно е. Всеки може да се включи, имаме занимателни, интересни игри. По всякакъв начин искаме да направим реклама на България, защото сега социалните мрежи са много широко отворени. Сега всеки, като чукне България, фиеста, емоции, хубави преживявания, може да попадне на нашето събитие. Примерно на няколко години ние с яхта обикаляме Северното крайбрежие от Носка Лиакра, нали, до Албена, до Варна. И също това нещо го снимаме. Снимаме и показваме. А сега още по-хубаво, че може и на живо, с всеки един телефон. Да. Всеки може да хване телефон и да покаже. Да се преживеят много повече хора с нас, които не са там на място или няма да могат по телевизиите в точния момент да гледат. Могат да се преживеят с нас от 13 до 16 юни и следващата година пък живи здрави да дойдат. Защо не? Така и вие. И вие, Милена, ако имате възможност, ако сте свободна, ако времето, примерно,
сте се отделили. Казват ми, че не съм свободна. Не сте свободна. Е, как можете пък... Побързаха да ме предупредят. Но ви не успяха да ви оставят един период от време да помислите, да помечтаете, а веднага ви казват в хората, че имат опасение, че ще помисля. Аз нямам в моите уши, така че няма кой да ми казва. Успех ви пожелавам в такъв случай. Аз ако бях дошла, ще бъде още по-хубаво. Надявам се. От сега заявете за 20-та година, пък дано тогава да ви пуснат. Благодаря ви, много успех. Благодаря ви и на вас. А с вас, уважаеми зрители, ще се видим отново утре, точно в 15:30. Прекрасен ден!